Мълчанието по темата за свлачището в бургаския квартал Сарафово приключи. След редица репортажи на телевизия СКАТ от общината заявиха, че до дни ще бъде изградена отводнителна канавка, която ще спира наводняването и свличането на земна маса в бургаския квартал Сарафово. Мястото се намира непосредствено до морето. Преди месец къщите на хората бяха застрашени от пропадане заради обилните дъждове, а водата буквално изяде около 4 метра земна маса от близо 300 метровата ивица. Тогава от общината извикаха специалисти на геозащита, които да обследват опасния район. Ето и тяхното становище. Успокоителната констатация и за хората е, че няма активизирало се свлачище, но има свличане на земни маси в резултат на обилното преовлажняване на терена. И за целта препоръката е да се изградят наново отводнителните съоръжения, като се удължат и водата се заости в вече съществуващи такива места, където се отлива. Работата кога ще започне? Кога се очаква? Работата по канавката може би другата седмица. Сумата, която ще бъде необходима за изграждането на отводнителната канавка е между 50 и 100 хиляди лева. От общината заявиха, че искане ще бъде направено за отпускане на парите към Държавната комисия по бедствия и аварии. Ние, разбира се, няма да чакаме тези пари да дойдат и тогава да извършваме дейностите. Сега ги извършваме за сметка на нашия бюджет и очакваме те да ни бъдат възстановени. Дали това е най-уместното решение на наболелия проблем за хората от квартал Сарафово, тепърва предстои да разберем, и то тогава, когато отводнителното съоръжение стане факт и бъде изпитано в обилен дъжд. Междувременно до края на месеца трябва да приключи ремонта на другия опасен район – моста, свързващ квартал Сарафово и бургаското летище. Строителните дейности възлизат на около 200 000 лева общински пари. Съоръжението пропадна също преди месец след проливните дъждове в района.